Прозорчето вляво е за подаване на чаши и чинии към и от миялното помещение. Това е мястото за правене на пици, сандвичи и салати. Под аспирацията по средата имаше преди двойна пицарка. Бара е близо до кухнята и е на централно място, позволяващо наблюдение върху целия ресторант. Затворената тераса е изградена с писменото разрешение на съседите и на общината. Прозорците се свалят надолу с електронен механизъм, което позволява проветрение без да ви духа вятър. Има приятна зелена, която когато се поддържа прави мястото още по-красиво и уютно. Това е централният вход. Има място, където хостесата или сервитьорът да си остави менютата без да изминава голямо разстояние. Това е другия вход към терасата, където има и удобен подход за директни доставки към бара. Заведението е изключително лесно за обслужване. Архитектът е направил ресторанта мечта. Заведението се предлага с цялото обзавеждане и оборудване, което виждате на този клип. Подът е направен с гранитогрес, имитиращ паркет. В тоалетната има предверие с мивка, където можете да влезете и само да се измиете, след което е тоалетната, в която също има мивка. Всичко е стилно направено. Сега ще ви покажа и кухнята, в която има няколко помещения с разделения за спазване на всички стандарти. От прозорчето се подават чаши и чинии. Това е миялното помещение. Въгъла е миялната машина, хладилници, има и съблекалня. Това е главната кухненска аспирация, която отива на покрива на сградата. Другата аспирация се включва към тази. Всички маси са неръждавейки. Има прозорче към подготвителната. От тази врата могат да влизат директно доставки. Зад тази стена има помещение, което може да се закупи и да се разшири още ресторанта. Подготвителното е разделено за месо, риба и зеленчуци по стандарт. Това е тоалетната за персонала. Това е хладилната стая, където може да се изгради голяма хладилна камера. Прозорците на затворената тераса могат да се отварят лятно и пролетно време дистанционно на желаното от вас ниво. Това позволява добро проветрение и дори непушачите се чувстват комфортно на терасата до приятелите си, които пушат. Ако вие сте опитен ресторантьор, това определено е мястото за вас. Не се колебайте и се обадете на посочения телефон.